Церемонията се състоя в зала Иван Вазов. Приветствие към присъстващите отправи заместник кметът на община Стара Загора Красимира Чахова. Спорта е едно голямо училище. Училище, което не всеки има възможността и щастието да посещава. Защото който е свикнал да стиска зъби като спортист, няма как да го пречупят трудностите в живота. Първите отличени бяха най-добрите 10 спортисти в категорията за най-перспективни. В десятката попаднаха Анна Мария Цанева от спортен клуб Бадминтон Стара Загора, Валентина Вапцарова от спортен клуб по кикбокс Сезам, Десислава Тодорова от клуба по спортна гимнастика, лекоатлетката на Бероя Диляна Йоргачкова, състезателката на тайкондо клуб Багатур Дина Ел Шарафи, състезателката по вдигане на тежести Елена Руменова, Мариан Михалев от спортен клуб по скокове на батут Добри Кости, тежкоатлетът Кристиян Шарабански, Симеон Монев от клуб по бойни изкуства и санда Кралете на Саншоу и лекоатлетът Стефан Стефанов. За най-перспективен състезател бе определен златният медалист от държавни първенства и седми на световно първенство по скокове на батут Мариан Михалев, като наградата му бе връчена от председателя на постоянната комисия по спорт и младежки дейности към общинския съвет Николай Диков. Беше много успешна година, добре се справих, имах постижения. Честно казвам, и по-добре можеше, но съм доволен от това, което постигнах. По традиция бяха отличени най-добрите параолимпийци. Призове тази година получиха Иванка Колева, сребърна медалистка на световни игри за хора с увреждания в тласкането на гюле и шеста на световното първенство. Бе отличена и Ганка Иванова, която има второ място на Special Olympics в спорта бадминтон. Наградите им връчи членът на спортната комисия Анелия Асенова. За най-добър спортист при ветераните бе определен Христо Михалев, който на европейските игри в Ница спечели общо 3 медала в надпреварата по бадминтон. Наградата му връча областният управител Георги Ранов. Организаторите отличиха и двама учители по физическо възпитание. За най-добър преподавател в основния етап на обучение приза получи Динка Вълева от пето основно училище Митю Станев за участието на отбора по лека атлетика на финалите на ученическите игри. За най-добър преподавател в средното образование бе отличена Ваня Христова от гимназия с преподаване на чужди езици Румен Руан за спечелените ученически игри по бадминтон. Призовете им връчи заместник кметът Иванка Сотирова. За най-добър отбор на годината бе определен ПФК Берое за сребърните медали от футболната А група. Наградата получи Веселин Пенев, а призът му връчи заместник областният управител Мануил Манев. Сред 10-те най-добри при мъжете и жените след гласуване в комисията бяха избрани Ася Иванова от клуб по художествена гимнастика Импала, Дарина Стойчева от клуб по джудо и самбо Нелю Ранчев, Деяна Стойчева от клуб по борба Берое, Николета Янева от Старозагорският клуб по спортна гимнастика, Веселин Иванов, който не присъства на церемонията и бе представен от баща си Валентин, лекоатлетите на Берое Борислав Тонев и Иван Попов, борецът на Берое Евелин Русев, който не присъства и наградата му взе неговият баща, бадминтонистът Владимир Шишков и състезателят по бойно самбо от ММА 300 Мариан Димитров. За спортист на годината бе отличен световният шампион по бойно самбо Веселин Иванов. Победителят живее и тренира в Англия, отправи видеообращение към присъстващите. Искам да пожелая на всички спортисти и треньори в идната година да бъдат по-целеустремени, да обичат това, което правят, да са по-упорити, да гонят целите си и така че ще имат по-големи спортни успехи. Развълнуван от признанието бе и бащата на Веселин Иванов Валентин. Беше много труд. Вие го знаете, вие следите събитията от самото начало, за което съм много доволен, защото все пак направи е световен шампион в три бойни дисциплини на три различни категории. Такъв човек в нашия град няма. Дори в България не знам дали има. За което знам, че шампиона един се казва Веселин. За треньор на годината бе отличен Желю Добрев. Наставникът на Беро е личен треньор на лекоатлета Борислав Тонев. Твърде неочаквано за мен трябва да ви кажа, защото аз съм първи преподавател по спорт в Тракийския университет. И това е моето поприще, да бъда преподавател на студентите. Доста години съм треньор по лека атлетика, може би около 20 години са студенти. Продължих това поприще и последните 6-7 години съм в клуб по лека атлетика Берое. И благодарение на моя състезател, предполагам той е най-важният човек, затова благодаря най-вече на него, на Борислав Тонев.
Тоест спортистът за мен, друг е спортист, разбира се, номер едно на Стара Загора, но за мен той е, защото от спринтьорът по-велик спортист няма, от спринтьорът. Той е най-бързият атлет, не само в Стара Загора, но можем да кажем, че и в държавата. Има едно момче, което е малко над него, но смятам, че в близките години ще достигнем и ние този връх. За доброто настроение на публиката се грижиха различни формации към Центъра за наука, култура и изкуство в Стара Загора, изпълнение на клуба по художествена гимнастика Импала, представители на клубовете по спортни танци Център Gold Step и Загора Dance 2005 и хип-хоп формация Do It Crew.